си Теодор Гаврилов. Видяхте колко високо вдигна кръка. Закачи най-горното въже, буквално над него премина кръка му от тук. Фронткик, който отблъсна съперникът му от ъгъла. Невероятна агресия на 29 годишния софиянец. Страхотно представяне на момента. Тесен лоу-кик в целта. Вижте колко високо бие лоу-киковете си Теодор Гаврилов. Право в бедрото. Това цели абсолютно дестабилизиране на водещия крак на Кривой. Ляв прав на Виктор Кривой. Успя да спре временно атаката, но след това коляно в тялото. Проблеми за молдовеца, който вече има кръв по лицето. Буквално бяга от Теодор Гаврилов, неговия съперник. Много трудничко му става да фокусира къде точно се намира Теодор Гаврилов, който забива още едно коляно в главата му. Невероятна форма показва Теодор Гаврилов.